Какво ще готвим, Сали? Днес ще приготвим едни кюфтенца, които са пълнени с зеленчуци. Ще използваме картофи вместо кайма. Тестото, което съм си приготвил предварително, то е от картофи и оризово брашно. Ще добавим риган, който доста добре се комбинира с картофи. А за плънката ще използваме буквално каквито зеленчуци си харесаме в хладилника. В случая аз съм подбрал аспержи, гъби, тиквички, спанак, репички и лук. Разбъркваме един път и приключваме с готвенето на зеленчуците. Когато са готови, добавяме томатен сос, томат, лук, сол и захар. Слагаме такова количество, каквото да направи спойка на сместа ни, за да може, когато пълним, да не се разпадат зеленчуците. Зелен лук, магданос, да овкусяваме с сол и пипер. Използваме мазнина да си омазним ръцете. Вземаме такова количество тесто, застиламе. Тук е важно да не прекаляваме с плънката, защото при навиването ще избие, след което го затваряме. Хубаво е да няма дупки. Красиво кюфте. Обръщаме си кюфтетата. След като се парзалят така потигано, означава, че са направили хубав и златист цвят. Както при мен, така и при вас. Най-вероятно ще ви остане плънка. Може да използвате за гарниране на кюфтетата. И добавяме още малко доматен сос, за да станат като рагу. Заливаме кюфтетата. Морков за свежа салата. Може да използвате белачка, за да направя ленти от моркова, магданос, щипка сол, зехтин, малко лимон. Объркваме. Искам да ви напомня, че тук няма нито лактоза, нито глутен, веган кюфтета, които по никакъв начин не отстъпват на истинските кюфтета с кайма.